Схематичните плочи са инструменти, които показват как честотите се визуализират. Всяка честота има различно геометрично проявление. Честотите и вибрациите формират физическата реалност. Древните са имали това познание и са го използвали при конструкциите на сградите. Църквите са били използвани за лечение с честота и звук. Тялото е направено от 80% вода, затова честотите от камбаните и органите в тези катедрали лекували хората. Наречени са органи, защото лекуват органите. Всяка дума, всяка мисъл, всяка емоция лекува или разрушава. През 1920, след Втората световна война, всички древни лечебни камбани са били взети и унищожени. След това променят стандартната музикална скала на 440 Hz, което вреди на електромагнитното ни поле. В днешно време почти всички устройства и програми са настроени на тази скала.